Зеленски е в Германия за конференция за следвоенното възстановяване на Украина и за среща с канцлера Шолц. Европа води преговори за запазване на газопровода Русия-Украина. ГЕРБ СДС окончателно печели вота 2-1. Вие сте с Bloomberg Терминал, ето ги подробностите. Украинският президент Володимир Зеленски е в Германия за конференция, посветена на следвоенното възстановяване на Украина и за разговори с канцлера Олаф Шолц. Зеленски обяви, че мерките, свързани с енергийния сектор на Украина, разрушен от руските въздушни атаки, ще бъдат приоритет на конференцията. Разговорите на украинския президент с германския канцлер ще се съсредоточат върху трайната военна подкрепа, включително със средства за противовъздушна отбрана и съвместното производство на боеприпаси. Ще бъде обсъдено и съгласуването на позициите преди срещата на върха за мир, чийто домакин ще бъде Швейцария по-късно през седмицата. Германия наскоро разреши на Украина да използва германски оръжия за нанасяне на удари по цели в Русия. Нещо, което досега се колебаеше да направи, следвайки примера на други западни страни, тъй като се опасяваше от ескалация. След руската инвазия през февруари 2022 година, Германия стана вторият по големина доставчик на военна помощ за Украина в абсолютно изражение след САЩ. Зеленски ще се срещне и с федералния президент Франк Валтер Штайнмайер, както и с председателката на Бундестага Барбес Бас. Той ще посети военна база, където се обучават украински войници. Европейски служители водят преговори за запазване на газовия поток по ключов газопровод между Русия и Украина, като се надпреварват да предотвратят по-нататъчното увреждане на енергийните доставки на континента от войната в Москва. Европа се опитва да се откаже от руския газ, но няколко източноевропейски държави продължават да го получават по тръбопровод, който минава през Украина. Споразумението, което обхваща този транзит, изтича в края на тази година. Повечето пазарни наблюдатели очакват газът най-накрая да спре. Според запознати европейски правителствени и фирмени служители разговарят с колегите си в Украина за това как да се запази доставката на газ през следващата година. Един от обсъжданите варианти е европейските компании да купуват и вкарват газ от Азербайджан в руските тръбопроводи, насочени към Европа. Подобно споразумение би позволило на Европа да избегне неудобството да купува руски газ в момент, когато се опитва да свие приходите на Москва. Идеята набира скорост, тъй като става ясно, че Украина би я подкрепила. Приходите от транзит възлизат на около 1 милиард долара през 2021 година, осигурявайки решаващо финансиране за опустошената от войната икономика. Съществуват и опасения, че неизползваните тръбопроводи могат да се превърнат във военни цели или да изпадат в състояние на разруха, чието отстраняване е скъпо. Европейските пазари се успокоиха след ден на вълнения, в който повишените политически рискове се отразиха на всички активи, а фокусът се насочи към данните за инфлацията в САЩ и решението на Федералния резерв за ликвените проценти. Днес еврото се промени слабо, след като вчера достигна едномесечно дъно. Основният борсов индекс се запази стабилен заедно с френските облигации, след като в понеделник доходността по 10-годишния дълг на страната достигна най-високото си ниво за тази година. Регионалните пазари бяха засегнати в понеделник от последиците от изборите за Европейски парламент, като френският президент Еммануел Макрон свика предсрочен вот, за да спре настъплението на крайно десните си съперници. Сега инвеститорите се подготвят за вероятността от още една волатилна сесия в сряда, когато предстои да бъдат публикувани както последните месечни данни за потребителските цени в САЩ, така и решението на ФЕД. Мнозинството от 41% от икономистите очакват, че централните банкери ще сигнализират за две намаления в своята точкова графика, докато същия брой очакват прогнозите да покажат само едно намаление или изобщо да не показват намаление, според медианната оценка в проучването на Bloomberg.
как инвеститорите реагираха на резултатите от изборите за Европейски парламент и на решението на френския президент Макрон да свика нови парламентарни избори. Темата коментира в предаването Бизнес Старт Петко Вълков, началник управление Трежери в Българската банка за развитие. Основната новина, за която вие вече съобщихте нееднократно, всъщност изненадващото решение на президента Франция Макрон да свика, да разпусне парламента и да свика извънреден парламентарен вот. И то при условието това, че имаме избори за Европейски парламент, които показват засилваща роля на десните партии, по-голяма несигурност, и той със своите действия увеличи още повече несигурността, тъй като в тези времена, в които живеем днес, на практика на Европа и липсваше силен обединяващ лидер, какъвто през последната година, каквато роля взе именно Макрон. Продължавам да смятам, че през следващите месеци до края на годината, водещото по отношение на борсовото представяне ще бъдат последващите действия на Европейската централна банка, което ще определи как ще се движат доходностите по държавните ценни книжа и съответно представянето на акциите, докато постепенно пазарите ще се оттръснат от резултатите от евроизборите и вероятно ще погледнем пак към тях след изборите във Франция. ГЕРБ СДС печели изборите 2-1. Седем партии влизат в 50-тото народно събрание. Това показват окончателните резултати на ЦИК при обработени 100% от протоколите. ГЕРБ СДС печели 24,70% от гласовете. Веднага след нея се нарежда ДПС с 17,07%. На трето място е Продължаваме промяната Демократична България. Следващата политическа партия, която влиза в парламента, е Възраждане. Петата формация е БСП, а шестата Има такъв народ. Седмата партия е Величие. На изборите за Европейски парламент при 100% обработени протоколи ГЕРБ СДС отново печели с 23,54%. Следватия ДПС, ППДБ, Възраждане, БСП, ИТН и Величие. Националната баскетболна асоциация на САЩ и Канада, NBA, ще се съсредоточи върху увеличаването на отборите в шампионата, след като подпише дългоочаквания нов договор за телевизионните права. Това обяви комисионерът Адам Силвър. Той уточни, че това е следващата голяма цел на NBA, която е с 30 отбора и два по-малко от другите водещи първенства, Националната футболна лига и Националната хокейна лига. NBA е в преговори с настоящите и нови медийни партньори за сделка, която ще стартира от сезон 2025-26 година. Според информация на Wall Street Journal, тя ще бъде за срок до 11 години и ще донесе около 75 милиарда долара на шампионата по баскетбол. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.